втория ден от Страстната седмица. Уважаеми слушатели, ще си говорим за нещо много приятно. Ще си говорим за сватби, за сватбени тържества, защото съм поканила тук в студиото на Радио Добруджа двама млади хора, които смятат утре съвсем официално да открият в нашия град сватбена агенция. Тя се нарича Стилеза, но не е нещо ново на пазара, тъй като вече има такава агенция във Варна, тя е тяхна собственост, имат опит в това отношение. По стечение на обстоятелствата, двамата със семейство са решили да дойдат в Добрич. Сега са мои гости. Добре сте ми дошли. Благодаря, добър ден. Така, значи имената са Николина и Нетко. Михови, предполагам. Неткови. Неткови ли сте? Фамилия Михова-Неткова, тъй като приех неговата след брака, но семейство Неткови. Да. И сега да започнем от там. Кое ви накара да разширите дейността си, тъй като вие сте работили във Варна, вашата агенция е достатъчно популярна, даже се оказа, че и хората от нашия екип са ви влизали в сайта. Това е чудесно. По лични причини бих казала и по стечение на обстоятелствата в последните няколко месеца живеем в Добрич, като така имахме известно време някакви колебания, дали това е подходящото място за развиване на бизнеса. Много хора бяха скептични. Тук често срещаме това в нашия град. Да, много хора нямат добро мнение за Добрич. Но въпреки това бих казала, че тези думи по-скоро ни амбицират и така нахъсват точната дума, да покажем, че когато човек много иска да постигне нещо, то с достатъчно труд, усилия и желание най-вече, това може да се случи. И така, след като обмисляхме точната концепция, известно време решихме да предприемем тази стъпка и наистина вярваме в успеха. Мога ли да ви попитам какви са вашите специализации, примерно? Какво сте завършили, с какво сте се занимавали? Значи аз съм завършил икономика в университета във Варна със специалност управление и организация на туризма, магистратура. След това съм учил и оптика. Работил съм като аниматор. Там много ми помогна опита, който придобих за декорация, за сцена. Да, той беше тогава диджей, декори. Това беше специализацията, освен че участваше в вечерните програми сред туристите, които се провеждаха в съответния хотел. Така че бих казала, че доста технически подготвен и доста креативен и умее така бързо да прилага идеите си, наистина да ги изпълнява, което е много важно, когато подготвяш някакво тържество, декорация и така нататък. А вие? Аз по същия начин съм завършила туризъм. Там се и запознахме. И бакалавърска и магистърска степен имаме. Което сега някой ще каже, няма нищо общо с организацията на мероприятия. Но самите знания, умения, които тогава придобиваш по време на следването, като комуникация с гости, като планиране на събития, знаем за събитийния туризъм всички, мисля, че това е доста приложимо и в случая. И като се събрахте, чия беше идеята точно с този бизнес да се занимавате? Идеята възникна преди около 3 години, когато поставихме началото на агенцията. Тогава аз бях напуснала предишната си работа, която беше офис работа, нямаше нищо общо с това. Там прекарах почти 7 години и просто имах някаква вътрешна нужда да направя нещо различно, да помисля на къде да тръгне развитието ми, кариерата. И така имах известно време, след като напуснах работа си, да помисля кое е нещо, с което наистина искам да се занимавам. 2 бяха областите, в които исках да се развивам. Човешки ресурси и точно планиране на събития. Така се развиха нещата, че паралелно стартирах и двете дейности, но страстта ми остава, сватбите си остават страстта. Тогава няма нужда да ви питам дали съжалявате за взетото решение. Не, в никакъв случай. То толкова е вдъхновяващо, толкова оставаш доволен в крайна сметка от резултата, когато видиш доволни клиенти, усмихнати лица, а най-малкото пък участваш в такива радостни моменти. Така че е много вълнуващо.
И сега да започнем с същината на нашия разговор. Каква е концепцията ви за един сватбен ден? На вас като фирма предполагам, че вече когато дойдат клиентите, те също по някакъв начин изказват своите претенции. Тогава вашата концепция трябва да се пасне с тяхната концепция. Ами разбира се, всеки клиент има изградена някаква представа как да се случват нещата, какви елементи иска да има в неговото събитие, като най-важното е да изслушаш какво иска клиента и съответно да го подпомогнеш с някакви идеи, ако той няма достатъчно избистрена концепция. Така че в едни разговори, които бих казала са многобройни, се раждат и в крайна сметка резултатите и се избистря самата концепция. Като мога да кажа, че всеки си представя нещата по някакъв начин, особено булките. Много от тях още от малки мечтаят за този ден, така че общо взето си представят някои неща. Разбира се, тук идва и съвета на професионалистите, хората, които са минали по този път и които ще им дадат ценни съвети какво да включат, какво да пропуснат. В много случаи става дума и за бюджет, така че аз доколкото знам, май първо се тръгва от там. Казва се рамката на парите, в които в повечето случаи това е много важен въпрос още при първа или втора среща, за да се знае в какви граници може да се варира и съответно от кои елементи може да се лиши някой за сметка на други. На колко е най-ефтината сватба в днешно време? Ами това е много... Хем горе-долу да изглежда прилично, хем пък и да... Ами аз бих казала, ако говорим за Варна, една средна сватба, примерно с 100 госта, би излязла около поне 10 000 лева. Да, а тук за Добрич ще е по-ефтино. Ами предполагам, да, тук цените на услугите са малко по-ниски, така че може би към 8. А коя е най-разточителната сватба, на която вие сте били организатори? Ами най-разточителната беше на чужденци, разбира се. Ама двамата чужденци или само един? Чужденци, да. Просто са избрали България за място? Ами те работят в България и така имаха възможност да сключат брак тук. Може би слушателите знаят, че смесените бракове са разрешени, т.е. официално признати, но когато чужденци искат да се оженят в България, това е трудно, т.е. невъзможно. В случая те бяха със статут на продължително пребиваващи в страната, което им позволи да сключат брак в България. Аз лично много обичам организацията на такива сватби, защото те имат по-ясно изградена визия от българите какво точно включва услугата на сватбения агент и я използват не само за украса, както българите са свикнали да свързват сватбената агенция с украса. Това са моите впечатления. А работата на сватбената агенция е доста по-широко обхватна. А сега ще ви задам въпроса. Какво всъщност представлява един сватбен агент? Що за професия е това? Да, може би всички са гледали романтични американски филми, където има някой, който контролира всичко. Това е много нервен, много забързан. Ами да, защото отстрани, сватбата изглежда като едно много хубаво и романтично събитие, но това е свързано с много труд и обикновено доста нерви. Сватбеният агент е човек, който всъщност е довереното лице на младоженците и е с тях от самото начало до, да речем, планирането на медения им месец. Като той е с тях още от, както казах, от началото, дори от избора на дата или пък планиране на мястото на събитието. Знаете, че в чужбина сватбите се планират година, че и 2, ако не и повече. Година е някакъв абсолютен минимум за тях, като те оглеждат всякакви елементи, събитието, църквата, украсата, много така детайлни са, бих казала, и много повече време отделят за планирането на събитието, докато в България може би около 6 месеца са един нормален период за планиране. Там е... Някога е по-малко. Означава ли това, че твърде малко народ се жени в нашата държава? Ами не бих казала.
моите впечатления са други. Наистина има такава тенденция, но около нас ние лично сме канени като гости на сватбите на наши приятели тази година, вече на 5 сватби, което е доста показателно. Имаше една статистика, че близо 34-5% от населението живеят без брак, или живеят в такива отношения. Има и такива случаи. Аз бих казала, че аз такова обяснение давам на нещата, че това е до някъде свързано с семейството, в което са израснали бъдещите младоженци, възпитанието. Ако имат създадена такава култура в тях и възпитание, се следват традициите, да не забравяме, че родителите имат голямо участие в сватбата. Аз пък имам една любима фраза: човек дори добре да живее, се жени. Дори се шегуваме помежду си. Той има един приятел, който сега ни покани на сватба. Той е познат като вечния плейбой и никой не е очаквал точно скоро време да се случи това, но се намери жената. Че той ми дава надежда да продължавам да се занимавам. Бизнесът ще съществува. Така или иначе. Да. Всъщност, вашата сватба как мина? Вие вканихте ли агенция или всичко беше в ръцете на... Нашата сватба, бих казала, че мина много... Самата подготовка беше доста стресова, тъй като тогава ти си участника в абсолютно всичко, докато когато си координатор и консултант, все пак има решения, които младоженците трябва да вземат, докато тук ние бяхме младоженците и всичко зависеше от нас. Аз общо взето планирах всякакви детайли. Сватбата беше, разбира се, много важна. Най-малкото, че сватбен агент се омъжва и трябва всичко да е перфектно. И самата аз съм доста критична към себе си, това, което правя. А не се ли обърнахте към колеги, примерно, да ги помолите да помогнат? Ние всъщност разчитахме на нашия екип от хора, било той на приятели в самия ден за свършване на някои задачки, като общо взето аз бях контрола по време на събитието. Хем младоженка, хем бука, хем контрол. Затова и вече минавайки по този път, когато аз съм била от другата страна, бих казала, че тази помощ е безценна и бих посъветвала младоженците да има един такъв човек, на който да разчитат в самия ден. Най-малкото, ако жаднееш по време на фотосесията, някой да ти донесе бутилка вода. Сега ще пуснем рекламите по Радио Добруджа, след което този интересен, надявам се, разговор за нашите слушатели ще продължи.